Здравейте! Току-що завърших ето тази мартиница. Направена е по метода макраме. А тук от вътрешната страна на ръката съм направила затягащ механизъм. Гледах мартиницата от YouTube канала на Спаска Crafts Easy, но преди една или две години същата или казва се подобна мартиница аз показах как се плете на една кулка и в момента съм я маркирала, т.е. копирала и ще я дам в описанието като линк. Ето пак да ви покажа мартиницата. Разменят се червеното и черното в шахматен порядък. На мен по-лесно ми идва да си изплета на една кулка, понеже съм плетачка на една кулка, а макраметата тази година ги освоявам тези, които ми харесват и които ми се сторят по-лесни. Сега в промеждутъка по време на рекламите на голямото преследване правя това видео. Ето пак да покажа мартиницата. Тази година правя само мартиници за ръка, а миналата година ми откраднаха почти всичките мартиници, заедно с куфара и зайчета, изплетени на една кулка. Не знам и тези на две кулки. На една кулка със сигурност, заедно с куфара ми ги откраднаха в хода на блок. Полицията нищо не направи, ама то какво да направи, като в хода нямаме камера да установи дали вътрешен човек ги е крал или отвън, понеже дори заключваща се врата, който е решил, винаги може да си ги присвои, като няма страх от Бога и съвест, че някой се е трудил, а той ще обере каймак. Ако ви е харесала мартиницата, сложете един палец нагоре, споделете в социалните мрежи, коментирайте и се абонирайте за двата ми YouTube канала. Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. Безплатно е. До нови срещи!